Отново у нас местността Лозана край Габрово се превърна в истинска арена на бойни действия. Няколко дни терористи се опитват да превземат петролните бази в планината. Операцията е първа по рода си и се провежда под кодовото име Горска буря. В нея участват всички клубове по Airsoft в България. Спортът имитира реални бойни действия. Военен екшен, от който всички се връщат живи. Това е играта Airsoft. Всъщност, в някои страни тази система се използва за обучение на специални части. Идеята на сценария е такава. Ние сме империя, която трябва да завземе петролни бази. Ние сме терористите, т.е. най-малката фракция, но най-бруталната, която има за цел да се раздори смърт. Ние нямаме идеали, освен умрели войници и запалени нефтени кладенци. Периметъра на бойните действия обхваща 300 декара гора. Често участниците попадат на минирани пътеки или кръстосан огън. И като на война има убити, ранени, пленени. Играта е много разпускаща. Цялото напрежение, което събира човек през седмицата, може да го отпусне тук. Това е начин да изразходваш част от агресията си по някакъв по-миролюбив начин. Бойците разполагат с екипировка, на която би завидял всеки войник в българската армия. Оръжията в Airsoft са абсолютно копия на оригиналните, с тази разлика, че след употребата им няма жертви. Единственият резултат е повишаване на адреналина. Това е електропневматично оръжие, има вграден мотор, акумулаторна батерия и гирбокс. Работи с 6 мм полимерни топчета, ето може да ги видите. Бункера на самия изпълнител събира около 300. Има автоматична стрелба. Като тегло са почти същите, има изцяло метални, това има и пластмасови части. Определено е много приятно за игра. Най-евтината екипировка варира между 500 и 800 лева. Естествено, за маняци има и такава за 3000. Но според участниците, инвестицията се връща стократно още с първата битка.